След като говорихме за това как работи компресора, сега идва време да обърнем внимание на мултибанд компресора. Той се отличава с това, че може да компресира един или повече набори от честоти. Ние сами можем да определим колко широк или тесен да бъде спектъра от честоти, върху който работим. В примера в момента аз съм създал 3 спектъра от честоти. Реално обработваме един звуков файл с 3 различни компресора, всеки от които има собствен threshold, attack, release и ratio. Само че тези 3 компресора работят върху конкретните спектри, които ние сме създали. Тоест аз мога да компресирам различно ниските и високите честоти и изобщо да не пипна средите, или пък обратното, мога да компресирам само средите, а да не пипам ниските и високите. Мултибанд компресорите са особено удобни, когато работим върху един цял микс или когато искаме да подобрим само определен честотен диапазон. Пример за това бих ви дал с работата върху човешки глас, особено когато той е записан с кондензаторен микрофон. Между 3 и 5000 Hz обикновено се получават ненатурални съскания и свистения, които е хубаво да бъдат махнати. Това може много лесно да се постигне именно с мултибанд компресор. Ако примерно не искаме да компресираме целия глас, а само тази лента от спектъра, това можем да го постигнем, настройвайки по-прецизно един от бандовете на този компресор.